Така, здравейте хора, това е една яка игра, Deep.io. И сега ще видите за какво се прави в нея, да започваме. Ние сме един малък танк, който трябва да го апгрейдваме, за да стане по-силен. И тези квадрати и триъгълници там, когато след малко ще ги видите. Не знам дали ще има. Ето, и триъгълници. Трябва да ги убиваме. И така печелим XP. Този малко ме притеснява. Малко си е трудна играта. От началото си е трудна. Когато са апгрейдната танка, вече не е толкова трудно. Ето това вече ми е на един удар. Квадрата ми е на един удар. Триъгълника на колко ми е? На 2. Да, яка е играта. Добре, това ще го унищожим. То дава по доста точки отстрани в скалата, която я виждате. Ето тук. Ще се апгрейднем. Това. Така. Сега ще ги разбием. Или те ще ме разбият. Не. Пълосу. Help me. Окей. Така, да се апгрейднем. Кое да се апгрейднем? Айде да сме по-бързи. Топките. Охо. А сега идва и апгрейдването на танка ни. Не можа да ви покажа и как се апгрейдва. Или видяхте, отстрани ви излиза. По-скоро то не се апгрейдва, да, апгрейдва се. И става по-силен. Сега ще видите, като стигнем пак до там. Трудна си е играта, хора. Може и вие да я пробвате. Играй се в интернет и да убихаме пак. Обещавам ви, сега няма да умирам. Странното е като започна, защо имам точки. Не би трябвало да е така. Айде не мога да оцеля един квадрат. Би трябвало да нямам точки, но май нещо се бъгва. По-полека. Няма да ме убият и ме убиха. Добре, този път ще сме много внимателни. Да. Моля те, остави ме, дай ми шанс. Ти всичко мачкаш, каквото видиш и го... Мани се. Малко кръв е, И го убиха. Аз исках да го убия. Когато не снимам клип, съм толкова добър, а когато снимам, не знам, нямам си една идея защо съм толкова нуб. По-полека, бе.
Така ще се кръстя. То ще го убием. Не виждаш. Моля те, дай ми шанс. Не умирай, мой танк. Само един удар му трябваше. Не, махай се от тука. Махай се и ти. О, ето и тия гадни триъгълници, които те следят и ти взимат демидж. И ги мразя. Ти трябва да ги убиваш. О, че да си апгрейдна тук малко това. Не го убих аз. Сега ще ги разцепим. Бам. Още трябва да се го апгрейдна. По-полека, моля те. По-полека. Това нещо. Ето и апгрейда. Ще се направя на машин гън. Дън. И сега ще ги разцепваме, хора. Буквално. Гледайте сега какво става. Ще им взимам по много демидж. Бум. Ох, ударих се. Този нещо не ми харесва. Как стреля. И да. Може да чувате котката ми как мялкам. Вау. Окей. Трябва да внимаваме, защото станахме силнички. Някой да ни убие сега. Та, гледайте сега какво става. Направо ще ги разбием. Да. О. Ау. Това заболя. Окей. Не. Да. Та хора, последна игра, защото не мога вече да търпя как умирам. Дразня се.
Добре. Сега ще си изберем. Нека бъдем снайпер. Дум. Бързо да се измъквам от тук. Тук ми харесва. Оцеля го. Това ще се го брекнем. Снайпер. Убил го. Първия ми кил. Окей. Моля ви се. Няма да умрем. Аз съм доста силен. Спри се. Оцеля го. Давай. Yes, бе. Аз съм много добра. Не. То аз вече имам кръв. Когато ви го изхабят почти на крафта на 0, той после ви се оправя. Кой гадно стреля така? Някой много гадно стреля и ме дразни и ще го убия. Така, сега ги правим така. Па-па-пам. Не. Да, хора, това ще бъде от този клип. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се и харесайте клипа. Да. До виждане.